Я изправи се. Чакай. Ари го долу. Айде пак по корищата. Трети дубъл. Трети дубъл, момчета и момичета. Чек. Чай да го изместим! А? Наистина? Дай малко нагоре, едно, две, още малко, едно, две, чакай са. Чакай, дай да му дам назад. О, мамо. Мъдър ти е милче? Чакай. Чакай да фана ясно. Чакай, едно, две, едно, две, едно, две, чакай. Чакай, това ти е много гаден. Ще това отгоре. Чакай, ох, майко. Малко трябва да свет само. А? Малко трябва. Свет, снима ли? Снима. Къде сме тук, бе, чак, леко, бе? Това нормално ли, бе? А? Ево накава, дай нагоре. Дай малко нагоре минава. Едно, две, три. Да, свобода ли? Не, напредна. О, майко. Накъде? Дай малко. Накъде? Така, точно така. Чакай да го вкарам напред. Не бе, бачо, дай малко още напред. Да може да има такова оборот. Дай напред, да. Стига. Едно, чакай, искаш по-нагоре. Едно, дай малко сега напред. И да, и 10.
Знаеш ли го качиш малко, ама по-лесно ще ме го дига. На камъка ли? Да, едно, две, оп! Чакай! Едно, две, оп! Едно, две, три. Оп! Дай малко, качи го, качи го. Качи го гумата да е въздуха. Дайте, измори го. Иванчо, давай напред, само напред, прав. Така, остави го сега. Не, дай напред да се качи. Дай го сега на парти, дай на парти. Дай на парти. Чакай, не сам, не сам. Чакай. Давай, качвай се. Ще удари куфара. Дай напред, прав. Давай. Ай, минава, давай. Чакай. Дай го на парти, да чупи колите. Не, от тук няма откъде. От тук трябва да минем. И тук се оказа, че калаклията е по-лесна от тук да дойдеш, бе. Тук е по-късно от калаклията. Да. Да. От тук трябва да минем. Ние не може целия да го преместим, ба, не може. Не, по-добре да не падне, че ще се чуем Не колко може да падне. Ще падне, как да няма падне? Как го, де ще падне? Той как ще излезе? От това, само нататък да го преместим. Да го превъртим ли? Ми не да го дигнем, а го преместим малко нататък, или? Тук ще минем, така. От тук и там само по-мината лебедка. Даже не тук, май нагоре имаш и. Или тия са май най-гадни, не помня. Май тук е най-гадният участък. Къде е най-гадният? Тук, това. Тия ли? После там горе пак преди мъка е гадно. Камъни ли пак има? Аз тук няма слим, бачо. От тук продължаваме напред само. От тук не се държи. Ако не оставам Петър на пролет, ще го вземи. Няма. Там да обикалят моторите, не може. Ще сложи едната ръкавица по него. Тук пак ще ни пречи. Да знаеш ли? Трябва да го преместим малко. Дай го дигнем, ба. Да го превъртим. Дай го днема да го дигнем, ба. Добре, моля да го преместим. Дай, давай. Чакай да го правим. Дали ще го въртим, ба? Ами тръгна да го върта. Как по-добре? Не. По-добре. Дай да го въртим. Фани да го въртим да видим. Да не щупи машинки. Няма. Не. Давай, въдигай. Трябва да тук е под... Добре, кой тук при мен? Какво иска да направим? Да от тези коне гият нагоре. Да не ги чупим. Добре, да. Чакай, вай тук горе някъде да го видим. Добре, ти в горни, аз тук. Добре, аз е тук. Дай. От тук трябва да минем, друг път нямаме. Добре, ще ги чупим и чакай. Чакай. И бъй клона. Там ще го преместим накрай. Вай тия два тъчки. Вай ще го вземеш и го завърти нататък. Бягай. Не е по-насам към мен и по-вероятно. Чакай. Чакай, аз да пробвам това.
бати, уж сух. Две на колко години. Как май прави на писки. Кой се чудиш? Кой? Кой се чудиш? Даже може да напомня ветски ми с много ланчи и пани. Няма смисъл. Или? Тук удря. Няма да удря, ще се качила. Се качила. Дай толкова само да напълним на горе. Сега, долния край вара фаним, да мъчим да го изхвърлим нататък. Не, той е добре така. Добре. Добре ли? Ай, още малко. Ай, така. Да, така е супер. Част назад трябва да дам малко. Там е за мотори. Да. Изпоминай ли камъните? Кой има с камъните? Дай да опънем лебедката, ти да държиш отпред, да не си играем. Аз ще го минавам. Добре. Айде, Давай. Чакай. Първо ще минеш пати, ли? Което и наред, защото сега няма те да даваш назад. Добре. Ин беше. Нали? Ти трябва да изкараме до край и после вече изтръгни нормално, да захапи наобратно, разбираш ли? Каската гледа не бутнеш. Ама и нагоре има още камънаци ли? Ама те са по-малки, ама дълбоки. Още. Стига, защото ти трябва да вървиш, защото ако пък много като напредна, се дигни, пак ще го спъниш. Дай още малко, ай. Ай, стига. Стига. Ама Хонда тук съм го мивала. Хондичка ли? Ще снимаш ли? То се снима. Само ще го нагласа и тук. Ако ни изсиним, сега няма да. Ако сме да опълми някъде да е връзано. Абе няма бе. Айде бе, стига бе, баш. Баш, няма ни ти кръв. То може би е тук, през тея ще се мини. През тея до тук окей. Може би и то ще миниш. Кой най-гадния? Няма малко, само се иска да се държи бе. Кой? Оня горния, втория. Колко ме държа и аз минах. Смятай, двамата сме го минали, ти с хондите. Добре. Ти тук минаваш и свърчеш. Тук минаваш. Давай пак. Леко клона.